Здравейте! Това е трети урок от нашата поредица. В този урок ще видим как да добавим информация в нашата база данни. Само едно нещо до сега съм променил, което го нямаше в клипчето. В нашата таблица от Desk го сменихме за още едно. Защото докато тествах, излезе някакъв проблем, който може да го обсъждаме по-нататък. Така, да видим кода. Кода си абсолютно същия като преди, само като за начало ще предадем някакъв по-подреден вид на ето този резултат, който се изкарва. За целта един break реде и ще си го копираме, да не го пишем още веднъж. И след края ще правим така. Да видим. Ето. Така. Ще започнем в началото с нашата форма. Form. Метод. Post. Формата ни ще съдържа да се добавя заглавие и описание. Забрах да кажа, след като променихте в нашата таблица, трябва да смените и това, което изкарвате тук. Стане също. Нашата форма ще ни добавя заглавие, което ние ще го пишем, и описание, което ние ще пишем, а пък датата ще се задава сама с функцията now. Заглавие. Не. Дайте го пишем title. Import text. Name title. Tip break. Text editor. Name. Desk. И още един брейк. Submit. Това ще бъде нашето бутонче. Name. Insert. И ще се казва добави. Нека да видим как изглежда. Добре, тук има малък проблем. Така, до тук ще си отворим един HTML, head и от F8. Така. Всичко е наред в момента. Даже трябва да си го променим на заглавие. Тук ни трябва един брейк. Ето. Това е формата. И сега следва да си направим формата за добавяне. Ще пиша целият код тук и смятам, че така ще бъде по-добре, по-лесно за вас. If empty post title desk.
insert ще е равно на com prepare и insert into news title desk и дата. Нали дата беше? Да, дата. Като за title въпросителен, за desk въпросителен и деска ще използва функцията now. Insert bint param paesa title и desk. Така, if insert execute, тук ще си напишем едно ехо, което ще е done и един дай. Така. Тя секунда, да. Тук не е print, а bint. Така. И да пробваме. Title 2, desk 2. Добави, done. И като рефрешвам, ето, успешно добавено. И това е единственото, което PHP кода, който е нов за този урок. С това успешно добавихме. А за следващия урок смятам да напишем и да напишем как да редактираме някои от тези новини. Благодаря, че гледахте и това е всичко за този урок.